Здравейте и добре дошли в канала ми! Както ви обещах в първия си влог, който направих, време е за нови придобивки. Както ви казах там, трябваха ми 2-3 тениски, олях се, но да започваме. Струпала съм тук долу всички неща, вада на случайен принцип и показвам. Първото нещо, което вадя е една тениска. Ето така изглежда. Аз тук ще ви оставя как стои. Тениската е от House. Тениската е от House в размер L. По принцип носа M, но в този случай M ми беше малко тясна. Исках да ми е така, да ми седи по-свободно. Напоследък обичам такива сиво-черни неща, не чисто черни, по-сивкави. Много ми хареса с панделката, която има. Нормална тениска, защото ми трябваха тениски основно. Цената й беше 25,99. И друго важно нещо, което забравих да проверя в магазина, пере си пералнята. Второто нещо отново е тениска. Всъщност доста тениски ще видите в това видео, но има и 2-3 други неща. Ето така изглежда тениската. Отново сивкава, пише AC/DC, като тя е в размер S. Ето затова ви казвам, винаги всичко е различно. Тя е от Stradivarius и е в размер S. И честно казано седи леко широка. Много ми харесва. Цветовете на буквите много ми харесва, всъщност розово синичко, много готино. Цената й беше 32,95. Така, следващото нещо... Бъркам. Да. Следващото нещо е едно... къде му отпред и отзад? Не е много ясно. Така. Следващото нещо е едно късо зелено клинче от New Yorker. Много ми хареса. Материята е хем твърда, хем разтеглива. Ето така изглежда. В този зелен цвят много обичам. Маслинено зелено. Напоследък отивам и с ръста коса. Клинчето е в размер L. Отново носа M по принцип. И отново, като пробвах M, ме стягаше и тъй като ми е за тренировки, реших, че искам да е една идея по-свободно. Цената му беше 19,90, което според мен е окей. Ще го видим как седи. Тоест, ще видите как седи. Ето тук. Следващото нещо е поредната тениска. Казах ви, трябват ми тениски. Поредната сива тениска. Явно са ми трябвали сиви тениски, на която пише Delusion. Ето, по този начин. И на мен надписа много ми хареса, затова си я взех. Тя е от Crop и е в размер XS. Интересни размери имаме в това видео. Като е XS и отново седи леко широка, както ще видите тук. А цената й беше 19,99. Дали съм си взела само тениски? Отново тениска. Но този път ето такава изчистена, чисто бяла тениска. От тези бейсик неща, които трябва да имате в гардероба си, аз нямам подобни неща и този път много си я харесах, много ми хареса материята и е от Bershka в размер S. Ето отново S, XS, L, супер сме. В размер S е и беше 15,95. Продължаваме нататък с, мисля, една от най-любимите ми покупки. Просто като го видях, ето това бяло, кожено яке и се влюбих в него. Ето така изглежда. Аз по принцип обичам кожени якета, но бяло никога до сега не си бях купувала. Но ужасно много ми харесва. Просто страхотно е. За пролетта, песента, лятото, толкова студено. Много добре. Той е от New Yorker в размер L и цената му беше 79,90. Като средностатистически нормално кожено яке. Има си разни елементи по ръкавите и тук вижте как е набръчкано. Няма да фокусира. Тук как е набръчкано. Изобщо много ми харесва. Отново сме на тениски. Оверсайз тениска, бяла. Ето така изглежда. С това зайче. Но всъщност си взех тениската, да ви я покажа. Всъщност я взех заради гърба. Просто като видях гърба на тази тениска, нямаше как да я подмина.
Рядко имам бели неща в гардероба си, така че бяло. Този сезон явно ще има и бели неща. Размерът ти е XS, значи тя е оверсайз и аз я взех възможно в най-малкия размер. И пак ми седи голяма. От Хаусе. Цената й беше 25,99. Страхотна тениска. Явно съм скупила доста тениски, което е добре, защото ми трябваха тениски. И последното нещо. Отново не успях да се сдържа, като видя нещо нарисувано, някоя интересна дреха. Просто не мога да се спра да не си я купя. И това са тези брутални дънки от Ню Йоркър. По принцип отдолу на кръчола са с ластик, което аз изобщо не харесвам за дънки, особено много. Но имах някакъв велик план как да го подгъна този ластик навътре и всъщност дънките да седат се едно с 7/8, защото всичко останало в тях просто ме кефи супер много. Те са в размер М и цената им беше 69,90. Което, имайки предвид колко плътна е материята на дънките, в смисъл самият деним е по-плътен, мисля, че окей цена. Това бяха моите най-нови придобивки. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако да, ударете един лайк, запишете се за канала и до нови срещи!